jestem uspiał. Elka, no vreme to je novo prekrasno. Сменяш гарда и пам пам пам. И хубаво ма ваш. Ей, с тия панталони нищо не мога да направя. Стига вече. Наиграхте ли се? Не. Не. Не, стига, достатъчно. Знам защо го правите. Нали? Няма как да реабилитирате цялото мъжко воинство. Днес заради гостенките ми, нали? Да. Еми да, страхотни медалистки и шампионки от Олимпиадата. Фантастични, фантастични три момичета ще бъдат при нас. И няма как да защитите мъжете. Прекрасни мъже спортисти имахме, но имаме. Разбрахте ли кой имаме момиче бяха? Все още. Не им провървя на тая Олимпиада, какво да се прави? Имат време да се подготвят пък за следващата. Но аз съм щастлива, че днес при нас ще бъдат Антоанета Костадинова, Ивет Горанова ще бъде при нас и Стойка Кръстева. Да. Браво на момичетата. Аз бях Стойка Кръстева, само ако не се разбираше от страни по движенията ми. Не, аз се чудех, какво правиш това женце. Много се зарадвах, че моя спорт, който аз толкова дълго време съм практикувал, най-сетне вярно, само като експеримент влезе в олимпийските дисциплини каратето, но пък им показахме, че там сме много добри, не мога да ни пипнат. Точно така. И то къде? Еми да, дамите пак така. Отсрамихте ни много сериозно. Аз в тази връзка, мой любим диригент Найден Тодоров ми разказа един виц, както се виц, казвам, че обадил му се един приятел от Виена и е казал, ако случайно се наложи да имам бодигардове, нали ще ме запознаеш с някоя българка? Има се предвид, че така ние победихме в едни по-силни спортове. Е, много време да излязете покрай тези победи на момичетата ни, много шеги и закачки. Да. Истината е, че наистина имаме и чудесни мъже спортисти. Да. Просто в тази Олимпиада ние ги видяхме едни от тях, но аз искам да ви покажа една много по-миловидна и приятна гледка от това, което видяхме преди малко. На една гладнина, мачка и здраво. Именно на едно малко момиченце, което се опитва да набере майка си по телефона. Но какъв телефон? Аналогов стар телефон. Я да видим. А тя дава гласово. Тя си дава гласово. Ой, милото. Мами. Кол мами. Мами. Оле. Нахме кол мами. Това е много срещано. Все пак сме в 21 век, векът на технологиите. На мен лично ми се е случвало дъщеря ми да борави точно само с такива voice контроли, с гласови обращения към телефона си. Предполагам всички знаеме повече за вредите от използването на тези електронни устройства. Всичко и на мен ми се е случвало такива работи. Опитах се да отворя вратата вкъщи, входната врата с дистанционното за гаража. Извадих, натисна го, не ми се получи. Ами ще пратя дъщеря ми, защото тя много добре борави с своя телефон. Добре, с трите деца как се справяш с това? Защото най-често на родителите, ох, като им писне, като искат глътка въздух, дават или дистанционното, или телефона. Абсолютно. Аз знам, че вредите са много, но има и много ползи и ще изтъкна това, което за мен е голяма полза, използването на смартфони и телефони, а именно аз ги наричам електронни гледачки. Защото аз физическа гледачка нямам. Налага ми се понякога да работя от вкъщи, имам важни обучения и семинари и ми трябва наистина един час спокойствие и тишина. И това е начина, нали? Абсолютно. Много голяма е ползата, защото така има песнички, музики. И знам, че ще мога поне един час да... Ако родителя може да подбере такова съдържание, което наистина да е полезно и да е добре за децата, идеално. Абсолютно, да бъде образователно. Много важно. Също така ще бъда честна с вас. Аз го използвам и като един вид подкуп. Така, признавам си, когато ми се налага те да изпълнят нещо, което аз желая, например, ако пътуваме и трябва да е тихо, за да мога да се концентрирам, аз им обещавам таблет или телефон. Идеята тук е да има ограничение. И така, както се казва, цифрова диета. Аз този израз много го харесвам. Цифрова диета. Попреш. Селфи.
Пусни си предната камера, пусни си предната камера. Е, предната съм си я пуснал. Аз искам да ви разкажа една смешна случка. Смешна случка, да. Докато се виота, да. Сега, говорили сме за технологиите, че понякога наистина ни ограничават и пречат на комуникацията, обаче ви разкажа сега една много смешна случка, която показва колко полезни могат да бъдат технологиите за децата. Казвам не само за, не за телефоните, имам предвид телевизия и стриминг платформи. Моята приятелка Златка Димитрова ми разказа през лятото и ми пусна и клипчета, и даже трябва да я накарам да пусне, за да ги пуснем и тук. Нейният 4-годишен син Миро гледа детски филмчета по телевизия, стриминг платформи. Всякакви. Руски, английски, френски. Не знам защо се влюбва точно в руски език. Той вече говори руски. Златка твърди, че не може да го разбере винаги. Вече му е наела учителка. Златка, моля да ми гледаш някакво клипче. Учителка по руски. И аз това е страхотно богатство да научи един език. И утре да четеш Пушкин в оригинал. А руски се превръща в един от най-масовите езици. Така че... При мен път какво се случи? Детето... Тати, дай телефон, мамо, дай телефон, тати, дай телефон. Кам, добре, даваш от време на време. Ето ти телефон, то това не знае как, това въобще не си го помисли, че... Моля ти себе, човек, тихо бе. Мало, изкара ми акъла тук. Добре, че така. И какво се случва? Аз решавам да я купя на нея таблетче. Тук покрай тези... Няма детско таблет, чистински хубав таблет. Еми, нарешиш го и... таблет тогава. Защото и... Реших, че има някакво детско такова. Еми, има едни, които са с по-малък дисплей. Гала, има едни по-големи. Сега не мога да му взема нали, това голямото телевизор. И какво се случва? Поне. Защото нали, там покрай COVID децата трябваше онлайн да минават. Взимам на детето този таблет, че... И детето спря да използва смарт-устройство. Защо? Не знам. Имаше го и два дена и беше любопитно, после го хвърли. И не искаше да използва. И нито се интересуваше от телефона на тати, нито на мама, просто си... Той да не бил с парола и да не бил включен. Не, просто като му го дадеш, че е негово и вече... Искам да ти кажа, точно по този повод, на мен ми се случи в Тайланд, на гости ни идва едно семейство и момиченцето е точно така отглеждано. Без телефони, без таблети. Без да гледа телевизия, в нас телевизора почти винаги е включен, защото аз често ставам сама с децата и нещо трябва да имам на фон. Моите деца въобще не се заглеждат по телевизора, но това момиче до такава степен е така, как седеше и гледаше. Да, и сякаш за първи път виждаше телевизор. Да. Дъщеря ми много и се ядоса и каза, ти ако идваш тук за да гледаш телевизия, повече аз няма да си играя с теб. Нали? И беше много ядосан, че тя така се беше впечатлила и наистина това дете идваше вкъщи и само гледаше така телевизор и се наложи да го изключва. И все пак се внимаваме с изучаването на чужди езици по телевизията, в телефон, от телефон и от телевизор и от разни други устройства, защото се случва Can Lee, Dolly Body, Without You. Да, но... Нали, в един момент. Искам само да предупредя хората, ако видите млади деца и по-големи. Да, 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 млади хора, деца, ако застанат на витрината на някой магазин за дрехи и почват да му скролват стъклото, да не се чудят защо е. Какво е? Слайпват, да. Дано да слайпват е така дълго време, но и сега... Ами и да четат, да лайкват, ама да четат. Да, важно е да четат, за да могат да откриват едни такива красоти, които аз открих, четейки разни... как да кажа, любопитни неща в интернет. Ще остана на детска вълна, но тази е малко по-мащабна детска вълна, защото вижте какво са направили в една китайска пустиня, пустинята Гоби, в Гуаджоу, в северен Китай. Това е детето на земята, така наречената скулптура, детето на земята. Сега, цялата идея на хората, които са сътворили тази скулптура, е прегръдката към майката Земя с идея да запазим природата колкото се може повече. Това е великолепна статуя на бебе, което е заспало и е гушнало мама. Земята. Ама това е Дашко. Да. За пореден път и ти най-добре ще ме разбереш, и Юли, хора, които се занимават с изкуство, въздействието на изкуството. Да. Помните ли, показвахме преди време една гора, в която пускаха звуци на изчезнали животни. Защото хубаво, нека да има
приятелката на Жоро Грета Тунберг. Хубаво, тя пропагандира и така защитава опазването на природата. Обаче вижте колко по-силно въздействащо е изкуството, защото освен, че те кара да се замислиш емоционално. Знам, аз сетих, като някой се държи инфантил, нали му казваме голямо си бебе, е, това е голямо бебе. Това е голямо бебе, той не е 15 метра дълго, 4 метра високо, 9 метра широко. Гигантска. Какъв материал е направено, Дарко, знаеш? Нямам никаква представа. От някакви панели, виж, 3D панели. Не знам, на мен много ми прилича на дечицата, като са ми били малки, как се спали така и някакси много по-емоционално го чувстваш. Ема, да, трябва по някакъв начин сигурно само което е родител може да максимално да изпита удоволствието. Не, въздейства на всички. Наистина е много прекрасно. А като говорим за емоции, аз пък искам да ви покажа един друг вид емоция, която ако случайно сте гости на Париж и ако сте някъде около реката Сена, може да изпитате странни емоции, виждайки ето това превозно средство, навлизайки в водата по този начин и чувайки възгласите от... Ето тези възгласи. В първи момент може да смислите, че това е просто катастрофа и някакъв въпрос, инцидент, но не. Това е открит туристически... Това е автобус-амфибия, да, който прави тур около забележителностите на френската столица. Както виждате... Ето, да. Значи това не е измислено за първи път във Франция. Има и други такива на други места. Включително и такива автобуси, които са и военна техника, която е приспособена за нуждите на туризма, но специално във Франция, в тази атракция на Париж и се нарича, чакай, не съм съвсем сигурен, Канар де Пари, което означава френските патици. Аз съм виждал в Лисабон такова, между другото, преди 3 или 4 години. Не бях виждал този момент, виждам на автобус, който се засилва към водата и си казвам, явно шофьора имал тежък ден, гаджето го е зарязал това и той се гъмурна и си продължи. Жоре, със сигурност в София няма да можеш да видиш, защото нито перловска нито слатинската са в способност да приемат. На панчарева. Да. Анди, нещо питаме ли днес зрителите? Питаме, разбира се, аз просто тук в...